Японска. На 150-200 метра улучва. Какво е това? Домати или какво е това в кофичките? Домати. Ето. А това? Чантичка. Какво си носиш в тая чантичка? Пистолета. Ето го. Знаеш ли как да боравиш? Знам, разбира се. Колко пъти съм стрелял. Да не стане беля. Аз затова съм махнала пълнителя. Защото като кажеш така, и то веднага зарежда. Вътре като пълнителя. Тук. Трябва много да знаеш как се борави с оръжие. Ти знаеш ли? Не знам, разбира се. Откъде знаеш? Мъжа ми беше полицай. И? Ми имаше 35 години пистолет в него. И различните ги сменях. Пистолетът му беше под главата. А ти какво си работила? 23 години бех при военните. Какво правиш? И 10 години секретен цех. Какъв секретен цех? Ами, правих буркани, капачки. Капачки за буркани в секретния цех? Да. Страшна баба си ти.